в стотиците, а може би и хиляди наративни извори, т.е. които разказват от тип разказни извори от времето на Отоманската империя, които бях чел и които разказваха за всевъзможни подробности от живота в империята от 14 до 19 и 20 век. Значи, тия всичките източници, които съм чел, сега без да се хваля, съм чел стотици наистина. Едва ли бих и пропуснали да споменат нещо толкова любопитно, като забраняването на древното македонско име, което е неразривна част от историята, както знаем, не само на западния свят, но и на източния. Знаем, например, че Александър Македонски се споменава дори в Корана, като Искендер Сгулкарнейн, Александър Дворогия, както той е бил изобразяван на монетите си с свещените рога, символ на египетския бог Амон. И интересно е как се могат да забранят да се употребява такова популярно име османците. Същевременно се сетих, че най-популярният на времето си български вестник, който е бил издаван не другаде, а именно в Отоманската имперска столица, Константинопол или Константиния, както се наричали тогава турците, това е днешен Истанбул. Този вестник е бил издаван в периода от 3 декември 1166 до 25 юли 1172 година и е носил точно името Македония. Този вестник, всичките му бораве са били преглеждани от цензур османски, назначен от имперските власти. Спиране на няколко пъти, Славейков дори отива в затвора заради една публикация в него, но не е спиран никога заради това, че се казва Македония. И така, обаче, в крайна сметка, все пак реших да проверя въпроса, макар и да ми беше ясно, че подобна забрана в никакъв случай не е съществувала през целите 6 века отоманска история и вероятно даже никога, но заподозрях, че все пак слухът за нея, макар и преувеличен и неверен, все пак се базира на нещо, на някакво реално случило се събитие. И очакванията ми напълно се оправдаха. Открих в една телеграма, която всъщност виждате в момента на екраните ви, изпратена от кабинета на Великия везир на Отоманската империя на 7 април 1903 година по нов стил, 25 март стар стил. В нея пише следното. Ето, с високата наредба на Неговото Величество Султанот се известува от сега паната му в представките и съобщенията, повързани с работите на царските вилети на Румелия, категорично се забранува термин от назив от Македония, кой що се споменува како локално име. Така, на български информация относно заповедта на султана, всички обращения и обявления във връзка с румелийските вилети, от сега нататък да се използват местните названия, при никакви обстоятелства да не се употребява името Македония. И това се оказа единственото съществуващо свидетелство за забрана на името на Македония в империята, което аз намерих, и това е забрана, която, както виждаме от текста, се отнася само за държавните обращения и обявления във връзка с румелийските вилети. И сега, като знаем времето, когато е изпратена въпросната телеграма, не е трудно да се досетим защо е била наложена всъщност тази забрана на името, на употреба на името в държавните съобщения, тъй като това е периодът след Солунската афера, вече споменахме неколкократно, след аферата Мистон, след Горно-Джумайското въстание, когато отоманските власти вече са пределно наясно със съществуването и на вътрешната организация Македоно-Одринска, и на Върховния комитет. И лозунгът "Автономна Македония" се е превърнал в знаме на съпротивата срещу турската или отоманската власт в Румелия, т.е. в европейските провинции на империята. Именно това, според мен, е причината през 1903 година името да бъде забранено за употреба в държавните обращения и обявления, тъй като властта просто искала да избегне това иначе безобидно за нея доскоро име, което обаче сега точно в този конкретния момент, малко преди избухването на преди
буквално избухването на солунските атентати на гимиджиите и Линденско-Преображенско-Кръстовденското въстание. В този период виждаме, че нали, това име може да създава проблеми. Те са го предвидили малко преди тези събития, го забраняват по някакъв начин, частично. Но иначе името Македония се употребяло масово навсякъде другаде в Отоманската империя и преди и след тази дата, и след 7 април 1903 година. От обикновени обичните люги, обикновените хора на жители на империята, граждани на Отоманската империя. Можем да дадем пример с една брошура на Никола Ризов от Битоля, която той издава в Солун през 1909 година, който Солун тогава се намира под отоманска власт. Брошурата е заглавена "Възраждането на Турция. Как може то да се постигне?" Отворено писмо до Ахмет Риза, който е председател на Втория отомански парламент, в Цариград от Н. Ризов. В брошурата пише следното. Първа задача на бъдещата външна политика на империята трябва да бъде създаването на една Балканска конфедерация и като първа стъпка към осъществяването на тази конфедерация трябва да бъде един политически и митнически съюз с България, най-могъщата балканска държава, която по близостта си до Цариград най-вече е в състояние да тури в опасност империята, но чието политически и икономически интереси могат най-лесно да се примирят с уния на империята. Каквото и да мислят за България нейните врагове в Турция, и те не ще могат да оспорят следните две неща. Че на България се дължи, ако Македония не е била изложена до днес на рискът да бъде поделена между балканските държавици, защото тя единствената не е никога пристаяла на този дележ, предлаган неведнъж от Сърбия и от Гърция. И че установят ли се съюзни отношения между империята и България, обезпечили са един свободен живот на българите в Македония и Одринско, България вече може да се отказа от всякакви териториални аспирации в Турция. Ако не завинаги, то поне на дълги и дълги години, което обстоятелство е най-голямата гаранция за запазването на мирът в империята. Още пише: българите в Македония и Одринско няма да задоволите със сегашния централистически режим. Те са проливали локви кръв за свободата на империята, които няма да ги оставят да пропаднат даром, а за тях ще стои винаги добре въоръжената България. И още, каквото и да се мисли за тях, исторически факт е, че действителните протагонисти на новия режим в империята са уния български революционери, които паднаха героически в Македония и Одринско в борбата си против стария режим. От цитираните пасажи виждаме, че нейният автор на тази брошура няма никакви скрупули да употребява името Македония в империята и дори в писмо към председателя на нейния парламент. И освен това виждаме и какво мисли по въпроса за това има ли ги или ги няма българите в Македония. Мисля, че това е достатъчно разяснение по въпроса.